Мама, татко и 6 сина. Това е голяма работа. Строй се, мирно! Ма подред, най-високия, втория, третия. Мони. Близнаци. Да. Кот се пак се напикал. Айде, пикай. Ти не. Станте, какво пише на това лище? Я да видя. Браво. Детска вокално-театрална формацията Лъсъмче за първи път участва в толкова голям мащабен проект. Преди сме имали участие и в музикалния театър, и в мюзикалите Jesus Christ Superstar и много други постановки, включително и в Аполон и Хиацинт, който се проведе преди десетина години в зала България. Но в толкова мащабен проект не сме участвали до сега и сме много горди. С няколко прекъсвания във връзка с пандемията от декември месеца насам, с много старание и желание децата подходиха към прекрасните песни на Петър Ступел, така че в това отношение не сме имали, като изключва прекъсванията, репетиционните, никакви проблеми с мотивацията. Карталов работи изключително внимателно и толкова деликатно с децата и самата обстановка, самото отношение към артистите, към изработването на партиите и актьорската игра по време на пеенето, това е такъв опит. Наложи се малко да обясняваме, че не могат всички да бъдат и да изпеят мечтаната за тях песен «Кокошата глава», защото това е всъщност поантата на певците, на малките певци, но по-порасналите момчета много бързо разбраха. Абсолютно не сме имали никакви конфликти по отношение, даже си помагат един на друг и за текстовете по време на песните. Въобще съм много доволен, как да кажа, от отборната игра. Със сигурност представленията ще трябва да бъдат повече, за да могат повече хора да го видят. Изключително забавно. И знаете ли, това, което на мен много силно впечатление ми направи, че в варианта, този вариант, сценичният вариант на мюзикъла «Баща ми бояджията» и изпяти от толкова ярки артисти, оперни певци, просто сякаш е писано като за оперно представление, като за оперна музика, а не за мюзикъл толкова. Каня всички мечтатели и почитатели на мюзикъла и на операта да посетят това представление и ще се изненадат колко доволни ще останат от това. Имало едно време, един дворец голям, преголям,